Здравейте, приятели! Тук е Цветомир Златковски. Реших да запиша това видео, за да ви разкажа повече за Insider Properties, защото вие го ползвате, а не знаете какво имате в ръцете си. Видеото ще включва и показване на екрана, така че изгледайте го до края, моля ви, за да разберете пълния капацитет на Insider Properties. Какво всъщност е Insider Properties? В Insider Properties сте само вие, които работите честно и почтенно. В Insider Properties можете да качвате собствените имоти, които имате, с изключителен ексклузивен договор. В Insider Properties можете да намерите имоти, ако нямате клиенти, можете да намерите имотите вътре, да ги свалите. Колегите, които са ги качили, са дали съгласието си тези имоти да бъдат използвани, да си ги сложите на собствената си страница и да избегнете момента, в който се обаждате на някой и казвате: добър ден, здравейте, работите ли с колеги? Работиме, не работиме. Хората, които са в Insider Properties, са силен екип от различни фирми, които работят с колеги, честно, почтено, не търсят от кого е този имот, за да заобиколят колегата, и са готови техните имоти да бъдат продавани от други брокери. Какво ще рече това? Това ще рече, че вие, които имате клиенти или страници, които са посещавани, или сте активни, можете да използвате Insider Properties, за да намерите имотите, които ви трябват. Вие, които имате имоти и сте добри в набора на имоти, можете да ги качите. Когато дойде при вас клиент, можете да включите Insider Properties, да включите клиентския режим. Вашият клиент няма да види нищо друго, освен вашето име на всяка една обява, и спокойно можете да продавате. Ако имате 12 имота, в Insider Properties вече имате 400, които можете да предлагате. Както виждате, в момента съм на Кипър. Тук имаме също много имоти, които са с много интересна комисионна. Тези имоти също са на ваше разположение. Не само на Кипър, имаме имоти в Албания, Хърватска, Черна гора, Испания. Абсолютно почти цяла Европа се стараем да качваме имоти, включително и Гърция, като в Insider Properties качваме и регистрираме и хора, които могат да продават вашите имоти. Ще рече, вие имате имот, качвате го и той достига до брокери от цяла Европа. Това е идеята. Идеята въобще не е само вътрешния наш пазар. Идеята е да достигнем навсякъде. Идеята е, когато вие качите имот, този имот да бъде продаден за 15 минути. Това е основната идея на Insider Properties. За целта, вие, които сте регистрирани, моля, качвайте си данните на фирмите и също така качвайте имоти, с които да работиме. Чакам ви, Цветомир Златковски тук.